Здравейте, приятели, аз съм Ник ТВ и това е втори епизод на синглплеера ни. И така, както виждате, слязох долу малко да покопам. Така. Екстрем кюл се. Не се чуйте, така, не съм изчитал някои неща. Сега се разгледаме още малко. И ако няма нищо интересно, опа, емералд. Добре, отбираме надолу, слезем са. Има нещо. Опа, втори емералд. И зомби. Принципно, така осветявам аз. Светявам първо и после обирам. Сега се, че нямам стигнат кликата. Всичките глупави неща, които трябва. Ето глупави, да. Емералда се го ползвам да си трейдна някои неща за джирти. Рестона се го скотирам, че ми трябва, път тук още диаманти. Добре. Хора, знам се, че трябва да гледате как ги купа, но това е радост за мен, искам да го споделя с вас. Просто ако не се гледа тази част, просто провъртете напреди и да, се избегнете. Също така се надявам да ме чувате добре. Да, това е. Общо взето нищо не съм правил. Само съм събирал ресурси. Какво друго? Разчистих там място, казах за къщите. Селото ще го бутам, защото нещо не ме радва. Ще направя някакъв по-нататък или... Не знам. Харесах се на място. Но това може да е като затворено. Значи поне временно може да го ползвам. Махна да не ми пречат и искам сега да направим един енчайтинг. Защото нямам идея за друго. Ето за енчайтинга имам идея, но просто горе-долу е лесен за правене. Тук сега, докато се скача, да, имам и мината ще оправим, няма проблеми. Значи хора, мисля за принципа да качвам клип за определени неща. Имам пред да събирам само този клипче, първи епизод, да го правих, да събера определени брой гледания и тогава да кача второто. Защото не е специално аз това си времето да стигна тук и накрая да нямам никакви гледания. Искам да благодаря на тези хора, които са се абонирали да мене. За някои хора може да е малко това, но за мен е голяма чест да има абонирани хора. Радвам се, хора. Така че ще е 6. Просто ако може повече да и не трябва да прави чест. Кофти. Нищо. И да, просто взето това е. Да ви питам или някак такива. Сега. Сидим. Дървето как е. Така събрал съм доста дърво. При самото фарм, при самото чистене на къщите събрах доста дърво. Днес докато се разцъква малко и реших, разгледах малко и видях, че има наблизо крави и май с хора си ги прибирам по-нататъка. Горе-долу бива. Сега, аз лично, като имам диаманти, правя следните неща. Първата ми работа е за една кирка.
Така, сега ми трябва букшелф. Букшелф как се направя, като нямам кожи. Енчайтинг как се направя, това е интересно. Нямам кожа. Или енчайтинга. Добре, отивам да събера обсидиан. И... Добре, аз много разумно си вземам... Не, с оставя диамантите, няма да ги оставам. Няма да ги вземам с мен, не ми се рискува просто. Страх ме за тези диаманти. И ето както виждате, тук съм поизчитал няколко къщички, поизравнил съм мястото. На вътрените не съм брал още. Тук има един вилиджър, който не знам защо ме е отворено, но все та. Да събера малко пшеница, да се направя хлебчета. Трябва да сочи, че пшеница има. Поне да се развързвам кравите. Може да няма моркови, но... Това да не е най-малко проблем. Имам си рейми малко, може да намеря други силта. И общо взето това е. Мисля като на фарма обсидиана да се върна, но има няколко секунди да го реша. Да, хора, се ползирам клипчето, защото някакво се да гледате как събирам обсидиан и с няколко секунди сме тук. И така, хора, ето ми тук отново. Гледаме едно ден как се погледа до нас. Готне! Не, така, добре. Сега. Нафарах и малко такова, няма проблеми. Обсидиана го оставяме тук. Кирката и нея. Значи. Най-интересното е, че намерихме крави. Ето ги кравите. Най-интересното сега да измисля къде ги построя тези крави. Не ги построям, да ги заселя. И мисля да ето тук, е там. Значи. Това се заглади. Значи днеска се прави фермата крави. Това е. Няма енчайтинг. Просто... Другия епизод с енчайтинг и малко работа по чест румен. Абе... Измислил съм си го якичко за сега. Така чуя се дали да има клипове на други игри, но... Не знам. Ще ако продължат, толкова имам някакви гледания. Ще пробвам да скача няколко клипа на една игра. Скача на друга. Ще гледам на коя игра ви харесва повече. Те си най-добре според мене. Така че нищо не може да му откаже. Така. Радвам се за тези 52 или 59 съм отворен. За гледанията. Благодаря за тях. Раса. Клиповете ми започват да събират някакви гледания. И се надявам поне да се абонират и като гледате клипчетата, го харесват. Защото така се ме стимулират и още повече ще правя клипчета, още повече се качвам. И да, разбирате ме. Все пак може да ме подкрепите, няма се сърда на никой. Доволен съм и на гледания. Така. Сега. Най-важното е, че нямам печен камък. Слагам един стак. И през това време ще си обирам фермичките. И ще видим. И мога да издам някои тайни. Бъдещ проект. Но едва ли. Не че... Нещо, ама... Искам да го запазя тайна. Просто това е. Нищо лично, хора. Се сърдете. Нищо лично нямам към никой. Да,
Сега ще ви кажа на кои игри ще да снимам и да напишете в коментарите дали да снимам на тях. Значи, да кажем, на FIFA мога да снимам 07, на Лига мога да снимам, но предупреждавам на Лигата, епизодите няма да се да обяснявам защо вземам този билд, защо този тем. Е така, просто да има. На какво друго мога да качвам клипчета. На мен компютъра не ми от най-силните, това нямам голям избор. Плантва с зомби всъщност мога да правя. Вчера се сдръпна играта и ще видя как се протече. На NFS Most Wanted, не, Underground двойката. Ще мога да снимам. Виж хора, това което казвам, че мога да снимам, не е много сигурно. Не се надявайте, защото пак компютъра не е от най-силните. Ще лаги на някои игрички, но се надявам поне тези леките да не ми лагва. На CS мога да правя клипчета. Всичко ще бъде измислено. Не се притесняйте. Така, 17, надявам се, че ми стигнат. Зо сложих да се пече. Сложих на страната и това. Добре. Така, надявам се това да стигне до някъде. Това така ли беше? Не. Така, да. Добре. Сега. Вземем малко дърво. Да направим някои стълби. Видим какви материали ще ми трябват. Кирката ще ми трябва. Това нагласваме тук. Храната отзаде. Един стангаро. Един това и така. Да потегляме. Така. Мисля, тук е така. Няма да е много голяма сигурно. Не, тук е така. Ще нямам, да не е много голяма, защото е така, мисля, че тук ще да видим. Така. Тук може да се доправи. Всичко ще бъде оправено. Всичко ще бъде 6. Както аз казвам. Да се видим къде се направим входа. Първо да го обредим така стълби. Надявам, че повече стълби няма да ползвам. И хора, извинявам се, ако ме лагва, ще направя всичко възможно да го спра този гаден лаг. И тук разолу да видим. И добре. Точно. Добре. Да видим сега. Окей, 2. Явно входа ще трябва да го правим двоен. Това е нещо, което хич, което много го обичам да правя. Добре. Това на стълбчиките. Това не е голям проблем. И така. Видим какво ще стане тук. Може да излезе. Вземем това да различе. Ще направим един крафтинг таблет, да имаме наблизко. И да се направим някоя ограда. И се надявам да се получи фешън.
на работата. Това как се стои тук. Не, няма да е високо. Те така две макса високо си. Високо не ме радва. Пък съм доволен. Така. Сега. Тук си върву така ще го оставям. Тук така. И чай видим как се стои работата. Не, няма ли тези? Или поне те млади. Как си така? Е така. Мисля, че ще бъде супер. О, да, перфектно. Кофтето е, че не съм направил симетрично. Добре. Правим тук ще имаме дърво. Така. Така. И май това ще бе. Това тук. Да се получи. Добре. Придобива някакъв вид на ферма. Еми хора, не се правят клипчетата вече. Не ги правя кой знае колко дълги, но това е доста интересно, ако направим така. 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 Как се изглежда? Да погледнем. За временна фермичка бива. Това няма да го правим така. Споко. Споко хора. Само да пробваме. Сетвам се пак с фарми дърво. Но поне няма да е в клипа. Защото ми писна вече да паузирам. И май се правя клиповете вече, като съм само дома. Да ме притесняват другите. Да видим как се дойде материала. Така. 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 Не, фак, обърках. И отивам да спина, защото много гадно. Не е пълноценно да се работи вечер. Горе, долу, придобива някакъв вид според мене. Това да кажем, го правим тук. Тук. Добре. Добре, долу. Сега. Така. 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 Същото, че ще бъде така. Така двойно. Така май. Е така мисля, да е. Даже тук е толкова. Може да се направим. Това няма. Това дърво няма да го хабим. Да не сте води. Да го хабим дървото. Сега ще минем от другата страна. Но го правим и мисля вкарвам крабите и това е то. Клипчето. Защото просто се надявам да не са много дълги, защото им коментирането е трудно. Не, че не е трудно, но просто нямам време. Но сега може би като лягам да спа, ще го правим. Торчове. Така. Няма да е лега да сложим мъничко торчи.
хора, надявам се да се е получила готина. Мене лично ме радва. Доста. Даже вътре може да посветим малко, но... Не, мързима. По-късно. Където мога да вкарам един чест. Да. Се вкарам един. Такъв двоен. Да мога да взема място. Така. И се може никакви проблеми. Така. Сега отивам да докараме кравите. И проблема е, че те са заминали улалала, малалала надалечко. 25 лева, скоро трябва да се правим. Чайте ми другия епизод, който най-вероятно се бъде след 2 часа, защото в момента е 12 и половина. И този клип, да кажа честно, не знам кога ще бъде качен. Опа, 2 крави влязоха. Ценно, че май само 2 ще бъдат. Улубваме. И се махаме. Дръжки, че няма меч. Но ще е стрепно с лъка. Тук виждам овце има. О, год. Не, овцата бе. О, год. Прецаках си овцата. Год. Съмръж колко? 2. Добре. 2 мисля, че перфектно ни влязоха тук. Ще се направим последни стрихи. Горе-долу по нашата. Има още малко. Има какво да желая. Ако има още една крава. О, опа, ето я. Се надявам да не напусне кожа. О, ес. Играем така. Пусна ни кожа. Това е супер. Чува се. Ако сложа това така и това така. Добре. Горе-долу бива. И нали последните 3 ще бъдат. Торче. Опа, маничкото. Стой вътре. Мия хора, горе-долу. Това ще е по клипа. Надявам се да ви е харесал. И да, хора, това ще за клипа. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте се, харесвайте и до нови срещи.